Здравейте отново, скъпи приятели! Днес продължаваме цикълът лекции по вокална постановка за църковно хорово пеене. Това е урок номер 3, който е посветен на певческото дишане. Отново напомням, че обучението следва да започне от урок номер 1. Вие сигурно сте чували за диафрагмено дишане, но на практика при пеене участват много мускули, не само диафрагмата. Вдишването започва от коремната кухина. И за да напълним белите дробове в пълният им обем на 100%, следва да преминем през 3 етапа. Първо, разширяване на коремната кухина, при което мускулите на тазовото дъно се отпускат надолу, диафрагмата се разтяга в крайно опънато положение. След това въздухът тръгва нагоре и разширява гръдния кош. И не само предната част, а и задната част на гръдния кош откъм гърба. И последният етап, това е най-високата част, горната част на белите дробове, където е съвсем малък обема на въздуха. Извинявайте. Много от хората не използват пълноценно всички възможности на белия дроб и дишат само с най-високата част, и при което даже повдигат и раменете си. Но този тип дишане не само, че не е здравословен, но и е неподходящ за пеене, тъй като въздухът, който е в горната част на белите дробове, създава напрежение в ларингса и не е възможно да се освободи и да се разпусне гласовия апарат, за да се получи един плавен, нежен звук. Следователно, при пеене ние използваме вдишване само в областта на коремната кухина и гръдния кош. Съдържането на въздуха става именно с мускулите на тазовото дъно, диафрагмата и гръдния кош. Днес ще ви покажа упражнение, което има за цел да премахне, ако има някакви спазми на гласните струни, на фаринкса, на ларинкса. При пеене е много важно да е напълно отпусната челюстта, непцето, и единственото напрежение е в областта на диафрагмата, мускулите на тазовото дъно и гръдния кош. И така, издишваме първо, пълно издишваме.
Поемаме въздух в областта на диафрагмата и задържаме мускулите на гръдния кош отворени. Опитайте същото упражнение заедно с мен. Движението по височина на тона е благодарение само на въздухът, който се подава от диафрагмата. Челюстта е максимално отпусната. И така, да опитаме заедно. Пеем максимално тихо, за да няма никакво напрежение. Следващото упражнение е така наречената сирена. С такъв звук ще опитаме глисандо нагоре и надолу. Целта е максимално плавно да преминеме при всички тонове нагоре, да се върнем до основния тон и да се спуснем по същия начин плавно надолу и да се върнем нагоре. Първо послушайте и след това ще го изпълним заедно. И така. Така, сега ще опитаме заедно. Отново пеем максимално тихо и плавно преминаваме от основния тон нагоре и надолу. Така, да опитаме заедно. Чудесно! Надявам се, че се е получило при вас. Пишете в коментарите, ако имате някакви въпроси. Желая ви всичко най-хубаво и ви очаквам в следващия урок.